точно който е след стената, нали, първия след стената, като фанеш черния път, като минеш някъде от порядъка на около 150-200 метра, от лявата страна ще видиш едни разрушени постройки. Като канал. Като мине канала за вид. Ами ти си ги минал, ти що си фанал на къда в дивия, ти си стигнал едва ли не до Казалък. Кажи му като влезе обратно. Еми връщай се обратно. Гледай пътя, единствения път. Нали, то само ние сме минали има една купа на коли. И ти ще видиш постройките сега на тебе, що се позволя. Трябва да се дигна, да сложа дясната. Дайте с кутия, моля се, от фронта. Те колите ни се виждат, бе, човек. Ти ще видиш покривите на колите. Трябва да тръгнеш към реката, фактически. Разбираш ли ми идеята? Няма нищо да му направя. Реката на Преливника, фактически трябва да се върнеш на нея. Нали? Защото съм аз. Нали не? Ако беше друг, ще да те притеснява. Еми далече, ти си подминал много, аз нали това така. Кой може да намери по-добре? Не знам, бе. Ти с кой говориш? На коя стена сте шо, бе, човек? Значи ти минаваш това хотела.